Здравейте на всички! Вие гледате епизод номер 16 на нашия подкаст. Днес имаме честта да е гост при нас, именно Васил Николов. Васе. Здравей! Баш ми е драго. Васил Николов, Радвам се. Карп Англер, нали? Така те познават много хора. Да, казвам се Васил Николов. Здравейте! От Карп Сливен 2 като отбор сме. Вече по-възрастни състезатели. Нали? Ти си при нас по покана на Цецо. Да, благодарим на Цецо за поканата. Да. Той тогава момчето си започна, изреди няколко имена. Аз съм си ги поканял хора. Да, той си подготви, нали, за напред. Как започна всичко с риболова при тебе? Ти си за много хора, как да го кажа, като учебник, икона, да. Икона за много хора, нали, за тебе върват слухове. Откъде тръгва всичко това? Откъде датира? И може би защото сме... Не да го кажем като един от първите, но от 2006 година започнахме с развитието на модерния шаранджийски риболов, да пускаме рибите, да се грижим за рибите, за околната среда, да покажем на хората един друг вид риболов, да дадем... Така сме учени, добрия пример, най-добрият учител, и затова даваме пример с години. Значи 20 години. Да. Отделно създаваме шаранджийската традиция нашия Николден, в която всички, както купуваха риби, ние купуваме риби, които са обречени за пържене и ги пускаме на свобода. Много хора и оттам напоследваха и доста от подобни неща. Относно Карп Сливен 2, вие имате една дълга история и съответно и дълга брой купи. Да. Колко са финално за момента? Точно не се сещам, над 133 мисля, че бяха. Първото състезание от 2009 година. 2009 датира първото ви състезание. Да. Помниш ли къде беше? Помна го и язовира го помна. Да, Каламеца се казваше язовира. Това е нещо до Сливен или къде се намира? Не, към Свиленград беше. Да. Там първа купа или първо състезание? Първо състезание, първа купа, но не можахме да станем първи, станахме втори. С Амури тогава. Водили ли сте статистика колко купи имате за първо място специално? Не, точно статистика не сме водили. Идеята беше да надграждаме. За нас всяка купа ни носеше удоволствие и щастие. Може дори трето, второ. Първото, разбира се, че винаги искаме и винаги отиваме за първото място, но не винаги се получаваше. Ние също сме хора, също много грешки сме направили. Но големи опит в един момент почна да се казва думата. Със сигурност опита помага, познанието и на водоеми, ако ги повтаряш, потретваш или ходиш за пореден път. Ако избягаме от линията на състезателния риболов, аз знам, че ти доста практикуваш диловяще, или не знам, сега може и да си го намалил, но знам, че при години доста си обръщал внимание на... Аз го обичам, тъй като цяло си го обичам. Имаме група приятели и сходим на водоеми, диволовящи. И много по-хубаво се изкараме, защото състезателният риболов е друг вид. Там много работа, много интензивно е всичко, докато преди дивия риболов там чакаме една риба, по-красива, по-голяма, различни методи опитваме, повечето е на барбекю. На почивка. Те да го кажем, голяма почивка. Това е също едно предимство. Изморен си от работа, работил си 5 дена, 6 дена, намираш време. Определено е точно важно. Релакс. В състезанието просто думата почивка липсва. Докато в състезанието свободния риболов присъства. Свободния риболов затова ми харесва много, защото релакс е и удоволствието е на макс. То все пак всички сме започнали с свободни риболови. Да, нали? да. Така да кажем, състезанията са някога. Нали? Сега вече може би от младите шаранчи може и да
влезнеш веднага в състезанията, да се зарибиш благодарение на състезателния риболов, но преди години не беше така. Да, в момента има много информация, много оборудване, лесно достъпни са, докато на времето всичко беше много трудно достъпно. Със сигурност чул съм истории. Много бавно за това изградихме, докато при младите сега много по-бързо може да изградат, защото имат готовата информация. А ние на времето сме достигали по трудния начин. С някои неща. Знам, че много следиш румънците. Да. Във връзка с развитието. Не само от тях, доста чужди състезатели имам в приятели. Любопитно ми винаги съм искал до силни отбори да се състезавам, защото за мен дори загубата е една голяма победа. Виждам самия отбор как ме е победил, как ме е надхитрил и така винаги надграждаме, да го кажем. Едно ниво. Имаш. Това помага да станем още по-добри. Много хора там бъркат, мислят, че като загуби от много добър отбор, почва да се ядосва. Напротив, това е много голяма победа. Как търсите грешките по време на едно състезание или след него? Може би след него е по-правилно да кажем. След него търсим, защото ние не сме машини, ние сме хора, също сме грешали много, по-малко гледаме да изчистваме. Много е важно след състезанието да си направим разчет на самото състезание. То винаги след състезание разбираш как е можело по-добре. Това не трябва да го... Много хора и там почват да се бъркат. Ама това трябваше да направим. Да, след състезание винаги знаем кое е по-правилно. И е по-лесно след състезание. Когато тръгнеш, всеки иска да... Който пръв се ориентира към самия риболов, той винаги дърпа крачка-две напред. И за това, че трябва да се търси самия монтаж дали е работил, самата кука как работи, какво е можело да се направи по-отрано, какво е можело да се опита по-отрано. Много грешки сме правили, дори и груби. Понякога съм чувал такива работи, хората намислят за нещо голямо, докато ние сме правили много повече грешки от други, от самите тях, примерно. Те като сгрешат един път и си мислят, че ние зато и сме слаби, защото грешим. Не, всички грешат. Всички са грешили. Вие имате много добра активност на състезанията, тъй като правите по, може би, 10-15 състезания на година. Да, за мен за да си добър състезател, трябва да тренираш, дори независимо кой спорт, трябва и да си редовен и да си постоянен. Това е едно от условията за прогрес. Трябва, няма как. Не става с 2 пъти в годината да ходиш на риболов. Само теория и само практика за мен не става прогрес. Има, когато теорията и практиката върват ръка за ръка. Точно в миналия епизод с Цеци говорихме, че не става да ходиш само от състезание на състезание през 3-4 месеца, да направиш 2-3 състезания в годината, нали, да се вложи състезател, просто иска и свободни риболови. Ако имаш възможност да ходиш на поляна, да ти върви кастинга, ама ти във вашия отбор вече си има ти кастингисти, вече това най-вероятно си го отпуснал. Да, но продължаваме да тренираме. Следиш го изкъсно. Не му се даваш. Винаги трябва да самият човек да държи някаква форма спортна. Щом иска да е състезател, трябва да се мъчи да поддържа, колкото да е трудно, трябва да намира време и да държи спортна форма. Във връзка с преди малко, защото нали, каза, който се ориентира по-бързо към правилния монтаж, към правилна кука и така нататък. Дай да прямо, коя ти е любимата кука, с която играете? Като модел, не като марка. Ако искаш, кажи марка, тук може да казваш какво ти е. Любимата кука ми на Гарднер Чот. Рига. Ригата. Да. Какви монтажи връзвате? Сефти. Много често залагам на сефти. Ползваме най-често лафтър, поп-ъп. Рядко минаваме, когато минаваме на дънно топче, примерно сменяме куката. Но това се случва много рядко. Основно са залагалки. Основното залагалки. Каква кука ползвате за дънно топче?
за дънно топче пак ригата на Гарнер. Имаш един модел на Корда, Каптор, но той вече го спряха. Като цяло, повечето дет залагаме и Гарнер. Аз също съм много голям фен на Гарнер, но на Мугата специално. Но то... Точно кутийките. Да. Нещо по-така, да издадеш някои от тайните, които правите вътре, как да го кажа. Най-голямата тайна бих издал за един млад прохождащ шаранджия и мога да обясня защо. Първо е място, защото ако не си на правилното място, всичко останало е без значение. Все едно чакаш влака на автогарта. Второто е вида монтаж, с който подхождаш да ловиш. Примерно, казвам сега, ти хвърляш на дънто и рибата минава отгоре си на по-дълбоко. Значи пак имаме разминавания с... Третото е храната. Ако рибата не ти хареса храната, всичко останало губиш, защото тя иде и тръгва като всяко животно. Няма как да я спреш, няма как да я задържиш, няма и да се върне. Храната е много важно, което подценяват. Четвърто място, стравта. Обикновено повечето хора 90% от хората слагат на първо място стравта, което е много голяма грешка, тя остана на четвърто място. Добре, как би първа точка място. Да. Няма да дойде влака на автогарата, много ми хареса. Някой път ще го използвам, признавам се. Да. Много добър. Може да имаш всичко най-доброто, стръв, храна, но тя от там, като не минава рибата, идеята ми е как... на грешното място. Всичко... Значи е много трудно да дадеш правилен отговор на въпроса как да намерим най-правилното място, тъй като всеки един водоем и сектор и релеф е различен. Но има ли нещо, което може да помогнеш на хората, за да може по-лесно да се ориентират в ситуацията, къде е реално е по-голям шанса да мине риба и да яде, за да клъвне, тъй като тя може да мина, но да не яде там, което за мен е другото, което е много важно. Има, който търси намира. Една от тайните е дълбоко с плитко, ако намери такова място, колкото по-спокойно, до дълбочина да има причина. Така нареченото изкачване или тераса, както да. На ръбчето, в средата на терасата. Да, или закачки, треви. На летището по-малко минават хората. Се движат там, повече се движат самолети. Ако повечето хора търсят чисти места, дето им викаме летището, там по-малко. По-малко риби обикалят, обикновено са безпилотни, винаги има от пасажите някои обикали, кот види еди. И много риби има, които заблуждават рибаря. Когато ти е на риба и почваш да настояваш там, тя просто самотна била. Особено четвъртък е много пагубно да се подведеш да. по някоя друга риба. Добре, ама казваш, нали, на чисто не яде, масово хората търсят чисти места да залагат. Там има грешката масовата. Особено пък всякаквото си говорим, за състезанията е по-различно, нали, не че не мога да следиш на маркер, но с лодките е много по-лесно това нещо с новите видовете лодките, да, това е друг вид риболов за мен, все едно залагаш капане в гората. Улеснява сега. Много улеснява. Улеснява. Губи се самата тръпка. Да, по-успешен риболов ще направи с лодката. Пак зависи, примерно. На нашия язовир сме опитвали такова състезание с лодки срещу кастинг. Но опитни рибари, лодката много по-бавно се движи за интензивен риболов. Зига, примерно, с зига направи доста изпреварва лодката. Там е много интензивен риболов. Лодката, батерии... По-скоро лодките ги ползват хората, които си ходят на свободен да си почине, където казахме, нали, че в свободния риболов... Да, не е лошо, нека се почине. Това е по-различен риболов. Пък имам много приятели, хем с лодка въд, хем от ръка, още по-добре. Двата практикуват и двата вида риболов, който никой риболов не е грешен. Всеки си има неговата тръпка. Ако ходиш на Тиво и трябва да стигнеш 250 метра, нали? Да. Там съм абсолютно съгласен. И също имаме лодки, гумени. Гумена лодка е... Бил ли си на състезание с гумени лодки? Да, 2 пъти в Румъния. Какво е по-различното? Повече се изравняват силите, но пак те, с които отиват по-хубавите сектори, презентират добре и тогава по принцип ние бяхме с един варненски отбор в Румъния, се паднахме един до друг
И с лодките ние като запушим, бяхме по-добра позиция, като запушим пътеките, ние имаме примерно 350 кг, те имат 30. Тогава става с лодките, отново в става Румъния. вече сектора оказва много голямо значение. С лодката. Ще дигнеш ли само микрофона, че малко по-слабо се чуваш? Време за рекламата. Виж как го изправи Ани. Цеци. Горе-долу вързваме някакъв разговор. Върви. Сега отново извинявай за Румъния, че се разсеях с микрофона, където ми казаха за състезанието с лодките. Казах, че с голямата лодка, с голямата лодка много по-лесно можеш да пресечеш друг сектор. Да, с гумената лодка тогава фактора сектор става много голям фактор. Защото който цели хубавия сектор, той вече се презентира, запушва пътеките и съседа до него, дето ще прави баберка, вече става много по-слаб. Така много... Пак един въпрос. Добре, кои са тези пътеки? Как да се разбират тези пътеки? Ти как ги И като разбираш? всички животни, дали в гората, дали рибите си имат някакви изградени пътища, по тях се минават, които се чувстват по-безопасно, където знаят, че има повече храна, те се обикалят. Те са вече разучили водоема, нали, ти не минаваш през банята, за да идеш в хола. И рибите не правят излишни движения, защото излишните движения, това е хабене на енергия. Ако хаби енергия рибата, т.е. ще трябва малко повече храна. Добре, ама как да го разтълкуваме това нещо в реална среда? Нали, Реално долу сега пробваме. в дъното, в дерето, Мислим някои варианти, набелязваме точки, гледаме релеф, мислим, макар че някои не се получават такива нещата, които ги мислим, но тогава се идва проба грешка. Пробвам, търсим, идва поговорката, който търси намира. В крайна сметка. Като каза, отново намеси, нали, темата с животни, доколкото знам, ти имаш завършено образование. Да, завърших института в Стара Загора, аквакултура и хидробионти. Така разгадах малко повече неща за храните, за рибите, за болестите, за всичко останало. Това го записа във връзка да ти помогне с състезателни риби. Да. Нали така? Не е с връзка да развиваш такава професия. Замисълът ми беше да хода само една година, после ходата, понеже беше много трудно, хората ми дадаха макс 2 и това ме мотивира да го изкарам до края. Бяхме 16 човека, останахме 3. Защото първите 2 години учим с ветеринарите на едно, беше малко по-трудно и искаше малко повече труд да вложи човек, за да успее. А вторите 2 години, съответно трета и четвърта, Да, съсредоточено върху риболова. да, Не риболова, а аквакултурите, съответно. да. А, И 5 години. това нещо как ти помогне? 5 Какво години успя уча, там много да, труд. примерно, някое значимо нещо, което да кажем, след като приключи образованието си там, нали, изведнъж, виж каква будала съм бил, виж то как било. Да, разбрах, мога да си подобрявам храните, разбрах какво шарана има нужда, от кое шарана се влияе, макар че се знаеха тези работи, примерно знаех, че ако добавя в храната 25% протеин, ще ми даде обратен ефект, вместо да добавя 10% протеин. Не знаех също, че трябва да се съчетае точно животински с растителен протеин, просто докато трябва да се нивелира точно храната за шарана. Ако искаш, дори да искаш да направиш ферма за по-бърз растеж, не ли нивелираш, няма да имаш тези неща. Топче производителите да го мислят. Производителите, да, те се консултират, може би, с ихтиолози и те им дават рецепта и по тази рецепта колко трябва да, защото при нас в института се нивелира дори чак натрия, чак фосфора, всичките аминокиселини, всичко трябва да е точно, абсолютно, за да помага, иначе понякога има някои силни аминокиселини, дето може да се получи обратен ефект.
Това ще я кажа, тъй като на много етикети, когато си влезеш в магазин, навсякъде пише примерно плюс аминокиселини, с аминокиселини, аминобустер и така нататък. Как влияят тия аминокиселини? Повечето неща се пишат за рибарите. Това ще е мой от миналия епизод. Повечето викаш са за рибарите. Доста неща са направени за рибарите, защото ние като всички останали хора, и аз имам така мания да си купам различни неща. Знам много добре, че достатъчно са ми 4 неща, за да лова риба, но имам в куфара 40 модела топчета. Защото когато ни върви риболов, почваме да мислим, че грешката е в нас, когато няма активност на рибата. Почваме да сменяме и когато дойде вече пасажа, кове си мислим, че ние сме намерили точната стръв. Но когато е труден риболов, тогава вече цвета е от голямо значение, миризмата, има много фактори. За успешен риболов факторите са много. За теб миризмата къде се подрежда? Тъй като за мен лично не е най-важният фактор. За мен е цвета и 6. самата плавателност са много по-важни. Както изборях, 6-7. Даже на 7 място да точно го. На 7 място да миризмата. Но миризмата може да ти изиграе лоша шега. Силната, говорим за силна. По-лесно е да стане обратен ефект, отколкото да, има го и този вариант. Да го буснеш и да стане вау. Ти всъщност откъде е, тъй като ти си правиш топчета, стърви различни видове. Откъде дойде тази мания? Смисъл, тъй като 2006 каза, че започва Сливен за отбора, сте го смърнили 2006-та, 2009 година каза първо състезание, грубо, нали сега? Ние не сме тук някакви. Кога започнахте да бъркате? Документи и снимки почваме да бъркаме, 2010 година почваме да бъркаме топчета, обаче след години осъзнах, че сме правили големи глупости. Просто, когато не си инженер, когато нямаш нищо общо с анатомията на шарана и когато мислим, че само риболова ще е от значение, почваме да бъркаме и си мислим, че като намерим някои по-известни брашна, така да го кажем, ще ни помогне, за да направим вълшебното топче. Тогава в продължение на години винаги сме се мъчили да направим вълшебната стръв. Ние също бяхме. От вълшебниците. Да. И какво ли не правя, какви ли не работи не бърках, но така и не можахме да открием вълшебната стръв. Другото е, че шарана има много добра памет. Ако ходиш на едни и същи места, не както ходим да пробваме. Големите съпомнителни шарани, като ги набудем на една стръв, колкото и да е добра, при него вече отпада. Та стръв отпада. Това го научи в института, не знаем, между другото. С години не съм знал, че има много добра памет. Странно, аз за мен също е странно, тъй като примерно масов цвят в моята глава е за лафтер или за поп-ъп е комбинацията жълто с оранжево. Или дори още по-масовото е чистото жълто или чисто оранжево. Буквално от годините, когато на стереопор на куката закачен го бяхме. Да. Нали ги знаеш, тези зелените опаковки, то стереопор е от не знам от коя година. Но един и същ шаран, два пъти голям говорим, за вече с възрастен шаран, след 15 кг. Един и същ шаран, ободен два пъти на едно и също нещо преживял стрес, той го запаметя и го вкарва в секция в опасност. И когато подходиш със същата стръв, той няма да вземе. Това е научно доказано, в института го видях с очите си. Дори в Швеция бяха обучили едни шарани, точно като кучета, някакъв инженер беше направил гледа в института, точно откъде да минават, къде да си вземат храната, къде. И се оказва, че доста добра памет имат. Добре да имат. Лапата ти пред 3 пъти една легнала 20, като някак да го смисъл да я знам. Чак ми е странно. Ще запомни, може би, миризмата. Няма да я взема. Имало ситуация един и същи шаран да се хваща през половин час. Ако е била различна стравта, възможно. Това трябва да е много глупо. Не, стравта е различна.
Виж, тук не мога да се сетя за ситуацията. Или ако някой път е много гладен... Не е ли много ставаше въпрос? Смисъл, буквално се пуска рибата и 15 минути, 20, ай 10 и тръгва същата риба и с един белек различен. Чул съм англичаните, че те са писали, и той описал беше Род Хътчинсън, беше развил една тема преди години, че когато е много гладен шарана, рискува да... Влиза, яде набързо, рискува вече да го фанат, да такова, без да избира. Просто, когато гладне е много, може би ние ще рискуваме да набият. Да. Ако сме много гладни. Може би и през живота се получава такова с нещо, но със сигурност доказано много добра памет. Това не го знаех, признавам си. Може би ще е интересно на хората да го чуят. Да, имат много добра памет. В института го научим. Добре, това как променя твоята стратегия, вашата стратегия, айде не твоята, тъй като ти кажеш, нали, играем на залагалки, ти няма как да ги променяш постоянно. Сменяме цвят, сменяме миризма, сменяме самата плаваемост, която е едно от най-важните. Ти да видиш. Да. Примерно един лафтър ще хваща много повече риба от една легнала стръв. Второто, един поп-ъп може да хваща много повече риба от легнала стръв. Искаш да кажеш, че затова ползвате много рядко топчета? Или по-малко, айде, не много рядко, да, по-малко. По-малко, но ползваме. А сигнала, който дава топче, не е по-голям от лафтъра? По-голям е. Като хранителна стойност. Но ние разчитаме да даде храната сигнал. Да слезе храната, пък да се открои лафтъра, да слезе на храната. Не разчитаме лафтъра да дава сигнал. Разчитаме храната да дава сигнал. И най-вече, както казах, много хора грешат, когато заложат на грешния производител. Даже в съседание съм виждал на топ сектори как рибата хващаш първия ден и после, както се казва, матча свършва. Рибата не се връща. Не харесва храната. Да, Тогава стръвта ти няма никакво значение, че е хубаво. То по-хубаво в тази ситуация да не храниш. Някой момент да, но няма как да не храниш. Ако си на състезание, ако си на свободен риболов, може с по-малка храна, доказана. За мен е... Като казваш по време на състезание, вие направихте някакъв много брутален рекорд наскоро, преди една година грубо. Да, на Ята е няколко думи за Тръстико. Септември ли беше? Кога? Не. Ще излъжа за месец, ще излъжа, но беше, мисля, 25-та година. Да, на езер Тръстико фанахме на 2 тона. Но тогава беше по-лесен риболов, защото дистанцията беше първите 3 дни. Беше на 90 метра. И чак на 4-тия ден влязахме на 130, което е много лесно работиш на дистанция 90 метра. Зига много силно оръжие, не знаем с зига как да влияем, знаем как е да... Преди като ходя по световното, научих, като съм гледал отбори, научих как с зига може да прецакаш съседния отбор. Много от състезателите не знаят, че с тежката храна може да свалиш рибата по-надолу, когато и да си свалиш зига и да ги хващаш рибите. Може да ги командваш където искаш на мисълта. Храната кара рибите... Прави пътя на рибата. Да. Може да я качиш по-нагоре. На Тръстиковата и атакуваме. Съседния отбор нямаше толкова опит, защото те навиждат, че на зиг играем, също почват да залагат зигови. Ние веднага сменяме храната, в зависимост тяхната каква е. Примерно ако влезем с тежка храна и те почват да ловат, веднага се качаме с много лека храна, правим зиговите по-дълги и те там вече нямат по-лека храна и там вече предимството. Тогава се имаме много голямо предимство. И това са много големи тънкости пред зига. Много път съм си мислил върху тази тема. С много хора съм говорил върху самата храна и консистенцията на зиговата храна и как, първо при воден стълб от 10 метра, къде трябва да отвори и как да го направиш това нещо. Това наистина, както кажеш, ти е много голяма тънкост. Нали, намирането на термоклина. Как разчиташ? Риба и боровинка.
Термоклина, Хвърляме на петрото. Има риба на петрол. термоклина се оказва само една легенда, в която рибата седи там, като няма какво да прави. Като фърляш храна, рибата ходи по храната. Ти си стоиш на това мнение. В смисъл, Мога да го докажа. затова Съм го доказвал на Зига. Зига всички тънкости сме изучали там, тренирали сме много. Някой ден ще направим един филм с зигоите. Нямаме ние по принцип с 5 зига му и да хванем 1 тон риба. те са Като къса. ги пресукваме. 5 метра. Как така ни ги усуквате? Не ги пресукваме. Знаем всичко, как да го вадим, как да го фърляме. Всичко. Този клип ще искам да го гледам. Да. Аз съм бил на такова. С него гледал съм го страни. Даже с 11 метра език съм играл и не ги пресуквам. Самия монтаж, самата стръв, самото вадене, Зигово влакно ли ползваш? зигово, да. Даже най-много ми хареса на Неш. Големите ролки. 0,28. А каква кука ползваш? Ако искаш, казвай, нали? Не. Просто аз няма как да не задавам въпроси. Куката за Зига за сега ще запазвам в тайна, Добре. защото там много хора грешат и там имам малко предимство по състезанието. Окей, няма никакъв проблем. Ако се ползва корда микса, окей ли? Корда микса е една от калпавите куки за зекърки. Не от тези, които са за да я ползваш ни. Не, ползвали сме такава и там сме правили големи грешки, много хора е ползват. Това не трябва да го казваме, защото И аз се ползвам. това не трябва да го кажем, защото много хора я ползват и там има, по принцип, ние 99% от рибите ги вадим, докато при миксата не е проблем, но там падаш на 65%, тъй да го кажем. Тук може би е хубаво да се уточним, че всяка кука работи добре, ако направиш правилно пред самия монтаж. Да, и Тъй като в крайна Също сметка монтажът е важен. масово приятия език е то с зика лайнера, с пуричката, докато знаеш, че в България си го практикуваме. въдицата също е важна за ако се с твърда въдица и там лошо. Лошо откачаш рибите. Да. А пък най-лошата комбинация е микса с твърда въдица. Там е смъртоносно. Защото миксата е тънка кука, тъй да го кажем, остра, много хубава, но това е за по-финен риболов, по-финни въдици. Трябва да не напъш рибите. Добре, ама как се влиза пък, примерно, Работили сме много с нея кука. с мека въйца, как пък ще влезнеш вътре на дистанция? Няма пълно щастие. Защото, нали, тук идва другото много пъти, където се, нали? Смениш куката. Зависи според дистанцията. Може да смениш въдицата. Няма универсална кука и няма универсална въдица. Всичко е за момент, спрямо момента. Да. Трябва спрямо момента да се нагласи човек. Даже зато и не е хубаво да оплюваме марка, модел, защото може да грешим ние, защото примерно тъс кука в тази ситуация е добра. С тъс въдица, примерно, е добра, е нормално. Тъй, че Да, затова казах, че, нали, примерно с конкретния Да, модел, конкретния нали, монтаж, зависи и конкретната самия въдица, монтаж, да, много да. са факторите. Те на свободен риболов, реално погледнато, хората доста малко практикуват зига, тъй като е доста по-претенциозен. Да. За мен иска много повече работа зига, отколкото дънния риболов. Не трябва да храниш там, ако не си точен, в голяма степен се обезмисля. не само зига, те и с чода не работят, доколкото виждам, докато ние много състезания сме печели с чода. На пролетта, особено според някои зуири, също чода е смъртоносен. И то денонощно очудващо, че и вечерта, Вечерта на попъпи. да. И то дигнато, Да. чод доста дигнат. 7-8 см, да го кажа. А с каква кука там играете? Пак ригата. Чода на гарнера, чода и ползваме на кордата каптор, но тя изчезна, няма я. И те с каптор в кутийките, които... Да. Те по някои търгове и групи, като пусне някой, става много голямо шоу, в смисъл. От сега ще видиш как ще започнат да се търсят. Сега ще почнат да гърбите търсят такава кука. Еми, да, куката е важна. По принцип, защото не сме богати и търсим седа и остра куката и да издържа на много риби.
Класика. Да. Класика. Добре, има ли нещо, защото, нали, кажа, за съжаление, вече го няма, от 2006-та си състезател, нали, 20 години, където има една дума. Има ли нещо друго, което от предишните години на продуктовите гами на марките, което ти липсва? Което кажеш, това беше супер, що го спрях? Има доста неща. Са ги спрели, не обяснимо защо и то доста добре. И като влакна, и като шок лидери, Кое влакно ти липсва? като лидери. Ами, Така на пръв поглед, ако се сещаш, каквото се сещаш. аз не знам точно, вече не си спомням точно как са. Като марки, примерно има и Дайва и Корда, но точно самите Моделите. но не си, модела вече не си спомням как са, точно как се казваш. Тома ще я кажа, ти си известен даймаджа, но ти даже си с шапката. Не, аз ползвам всякакви марки, нямам комплекси. Някои неща като Дайва, Неж, Ричманки харесвам малко повече. Макар че Неж взе да ме разочарова напоследък. От последните антузи, които си купех. Но това е положението. Акциите на нещо се сриват. От кога започна, така да кажем, сега, ти ползваш много марки, но доста така, как да го кажа, фаворитизираш дайвата. Нали, може би си минал през всичко на дайва. Да, много от През нещата... въйците, макари, влакна, нали, каквото предлагат. Много от нещата просто бях доволен и затова, макар че вече почнаха някои от неща, ето базията, да кажа пред всички, много сме риболов гръмна. Буквално корпуса гръмна. Няма и поправяне. Това говорим макара за 650 евро, примерно. Някои неща почнаха да не ми харесват от новите модели, може би. Взимам неща, които почват да не ми харесват. Ползвам неща, колкото се чуд, много от нещата ползвам на ефел. Колкото и да ми чудно на ворта. Тези, които са покрай мене, гледат противоплитащи, бързи връзки, вербели, клипсови. Много, страшно много неща ефел. Дори и валиците за кастинг ми са ефел. Дайвите просто вече ще седат за свободен риболов. Да, ефел определено излезнаха с много сполучливи войци. Да, просто са невероятни. За войците прекрасни изпълнения имат. Има една тенденция в момента, която върви. Много риболовци, включително това прекрасно, че е от Бургас срещу нас, което е. Нали, той под 120 метър даже и с маркера не влиза. Нали, той от 120 нагоре. Нали, вие практикувате ли го? Това е ли си търсите и късото петно къде? Винаги е задължително, трябва да късото да... Като отидеш на Търсиш. Капаки, ще разбереш защо се купува, защо има прави феловици. Отидеш на Капаки, ще разбереш. Има винаги къси дестинации, на които са доста успешни, особено вечер. Особено след втория ден на създанието. На свободен риболов. Малко по-шумни сме, защото се събираме. Доста хора, забавляваме се и гледаме малко по-настрани на съвърите. Докато на състезание там сме вече доста по-тихички. Търсим. Примерно много голям успех имахме с късото на Съединение Бургас. Изкарана буквално бяхме много назади, сектора не беше лош и буквално късото на изстреля напред. Успяхме да се включим в купичка. Щом не са ви затворили от двете страни? 35 метра. Не вали затвориха? Ми е много, много чудно. Има съседни отбори, които не гледат какво правиш. Знаят си тяхното. И когато видя, че малко са почваме да слагаме, както сека, подводните камъни. Как ги слагаме подводните камъни? И като извадим рибата, веднага след това изстрелям варицата. Не там, където съм фанал рибата.
Това много Ако път видя, че почва да наследи, почваме с подводните камъни. много път съм ставал свидетел на такива работи. И разбъркаме, варим, почваме да презареждаме, нарочно правим една суматоха, дето те да не могат да разберат веднага крим място, защото ако не усети дистанцията, може оттам да идват рибите, моментално приключваме даже. И почва той да лови. Пък ние веднага, даже вечерта съм фърлил, с празна въдица съм фърлил, да може да чуи. За да може, защото те викат, даже съм чул. Вътре. Тя ли аз ти кажа, че да вътре ги факт. Чувал съм го, да, защото съм чувал някой път по водата. Абсолютно. Ама клоннаха, така че нормално създание трябва да се криеш, трябва да... Колкото успееш да... Докато, примерно, ние няма да оставим отбор. Вземи ли да лови до нас риба задължително? Меката храна. С някой лекоиче да дадем няколко сигнала на рибите да разбере, че и ние сме там. И ние сме хора. Добре, кога вкарвате зига? В смисъл, как да го кажа, ако нещата върват окей до славтарите, ще вкарате ли зига? Не, никога. Най-добрият риболов е на дъното с залагалки. Певя? Всеки път? Задължително. Задължително. При нас е почти задължително. Вие знам, че играете много редовно турба. И турба, Последните певята... година-две доста наблегнахте на певия турбите. Да. Турбите горе-долу нивелирахме повода, куката храни с 3 вида храни и даже на диво пробива турбата, защото самата храна скрива куката и част от уловото. И дивите риби, турбата много голям ефект има за дивото. Колко да им е чудно на хората, даже много свръх ефект. Той дори не трябва да казваме, защото... Що бе? Нека Защото по дивите гледам много големи грешки, хранат. Примерно само цареца прави всичко жълто и фърли пак на и цареца. вкара 2 царевици легни. Да. И един такъв ченгел дебел. И никога мнителен шаран, много груба грешка. Буквално с добри риболовци на диви водоеми съм си коментирал, нали, с лодка. На лопатката, нали, буквално ти е една шепичка храната. Една шепичка търси прекрасно хубаво местенце, но когато си с корабче, нали, дали ще е на 150, на 180, на 200 метра, нали, не е проблем, ти имаш голяма дължина напред пред тебе във водата и успяват доста добре. Пак зависи от водоемия, докато в Аничама имаме едната балстрела, има нужда от много храна. Примерно. Много различни риби се завъртат, които ядат храната. Иска малко повече храна да вкараш, за да шараните големите идват последни най-трудно. Добре, на дивото смяташ ли, че можеш да задържиш риба? Не. Тъй като ясно е там, не, нали, някак като на състезанията на потентите водоеми да... Там няма да дойде при тебе. Ти отиваш при него или си отиваш валат. Добре, а там как се намира пътя на рибата? Тъй като ако тук имаме 180... На времето първо правим кова с тако, гледаме пътеките, дори се виждат по самите водорасли. После си бяхме направили машина и изчистваме с лодка места, където има много трависти места. И бяхме установили, примерно ако веднага фърлиме въдици и храним, няма успех. Ако 3 пъти храним мястото, без да фърлим въдица, 4-тия път отиваме, тогава са шаран трофейните и успеха е много голям. Подивите. Говори за спот или от лодка? От лодка. Не, защото, нали, храниме... Да. И също го бях, като ходим в Румъния, един успех, намерихме едното място, създанието беше 5 дена с лодки и едното място само го хранихме, те понеже ма суша отбора и се питаха, защо храним, пък не фърляме въдите. Ще видите. Видя последния ден, всичко умря, на той място пуснахме, хванахме 5 риби и станахме. Байван ми е казал. Вземе куп. Байван ми е разказал за ваша история в Румъния, това говорим преди доста години. Вкарал си кон в водата. Да. Вика, една, вика, мора, равно, вика, нищо няма.
Вика, няма ръбче, няма нищо. И вика, Васил домъкна от някъде един клон, вика, го вкара вътре с лодката. Вика, и на втория, третия ден рибите го приеха Рибите като се укритие. задържат около укритие. И около такива. храна мръдна, вика, ето ти го петното. Да. Ево, Много магари сме правили с как годините. как ти дойде тази идея? В смисъл, ти си бил сигурно единствения място, водоема, защото който си го направил. Знам, че сме като сме на летището, се едно ловец да чака в полето, чакава да дойде. Няма. Ако не ходи в гората или... Примерно тъй. На летището знаем, че рибата трудна работа. Може да мине, ама една-две. Ако има някакви укрития, нещо дали, те си да задържат рибите. Плюс храна, идеална комбинация. Защото на дивото знаем, има ли дърво под водата с клони. Някакви драки. Там е истината. Да, изтърваме примерно риби, не ги фащаме. Все някой стъпи на крил от самия стрес, ще хукне на някъде повечето, завойчи и край. Ама на другите места пък Абсолютно нищо. няма. Мъчили сме се да ги изкараме с пътеки, с такова. Не. Просто дивите са много наплашени, много малко останали и вече са природата ги направила, останали са само най-мнителните, най-силните, всяка, която е малко по-непредпазлива, е изпържена. Стига Да да. го кажем. От Последните големите. години са доста... Говорим над 20. Защото имаме баластрели и всички риби над 20 кг, само ние си ги фащаме. Имаме амури по 35 кг, пак ние си ги фащаме. Не тръбим. Мога да ти покажа някой път на снимки, всяка година си фащаме. Големи шарани амури, по-малко. Но не казваме, защото да ни атакуват браконьери. По принцип, доста хора обръщат вече риби. Да. Много хора. Променено е... Малко или много променен е менталитета. Да, Това няма да спра да променено го е. казвам, защото много съм щастлив от факта. Да, променено и то много голяма промяна има, особено младите. Не само. Даже Не само. може би тежкото наследство от комунизма да фърляш бокуци навсякъде и да мразиш съседа си, почна да се изолира. Имаме още много къдета. Нали? Много Да, пъти да. има още, в който трябва да извървим, но определено имаме някакво положително. Бокуците все още, но ние организираме примерно самите хора и почувстваме всяка година една баластрера и от година на година намалят рибарите, които фърлят бокуци. Вече младите дори са, някои са агресивни, някои рибари до тях да фърлят бокуци. И те са, сяхме дървета, да, унищожиха, но останаха. Зато и заребяхме, те казваха, те ще унищожат. Да, като има за всички. Като няма за никой. Същата работа с дървета. Да, половината ги щупах, но половината останаха. Може да е малко, но... Всичко, което направиш, както са оказвали на времето хората, ялов труд няма. Няколко думи за световното. Ти едно световно имаш. Само на едно световно съм ходил. Ето, не е малко. Играх половината състезание, поисках смяна. Нали, като мисля, че състезател ще се справи по-добре от мен, защото твърдеше. Дай да почнем само от начало, извинявай, ще те прекъсна. Световното е... Нали, коя година или къде беше? Франция ли ходи? Франция. Да, Франция. Това е след COVID-а. Да. 22-а май. Нашия отбор дръпна сектор, на който нямах опит да го изиграе. Нямаше дъно. Ми бяха големи дълбочините. Англичаните също до нас попаднаха. Имаше игра на ЗИК, но те разрешиха с ръце до 25 метра ЗИК разрешиха и с ръце да се извадиш рибата. Нали? 25 метра. Бяха ни, да, 25 метра зигови. И даже ние не знаем как ние и на 15 ще да се опрем с тежката храна, както и правихме някой друга риба фанаме, но също трудно го фърляме, защото там нямаме право да излизаме от сектора, пък съдите точно зад нас направиха палатката, към дали защото видяха България и знаят. И викам, мъчехме се с моя съотборник на правоъгълник да фърляме дълъг ЗИК 15 метра в 10 метра сектор.
Беше много трудно, страшно беше. Другото, че ние нямаме такава подготовка, да го кажем, за този сектор. И можем иначе да ловим много риба. После научихме как фърлят, сам човек се фърля 25 метра език, в легенче с вода се го навива и така го стреля. После с ръце, нали, се вадат рибата, аванс. Интересно беше, че закачаш примерно съседния отбор, режеш му него език и си взимаш рибата, няма значение. Твоя сектор ли? Твоя рибата. Няма значение на кой език е, защото те като са големи езиковите, може би зато и разрешиха. Що бе в твоя сектор? Да, бе. Добре, вас рязаха ли ви англичаните така? Не, те нямаха зигови. Те играха само на дъно. Добре, дъното, тъй като аз знам за някакви Носиха зверски най-различни дълбочини. топчета, да. Те беше около 30 метра. Много трудно слизаше риба долу. Пък много риби минаха и се виждаха. Отгоре минават, скачат. Страшно много риба. Те на тях, то съзор беше претъпкан с риба. На тяхното републиканско бе извадили 80 тона. И ба... 80 тона. 80 тона. Колко отбора? Много риба имаш. Не знам, само видях статистиката на тяхното републиканско, как се извади. Но наистина язура беше просто с риба толкова. Такъв огромен язур с толкова много риба. Това световно, където се идва, няма да е толкова много риба. После ходех да гледам, но тогава нямахме добра организация, отборите нямахме връзка помежду си. Видях горе-долу играта, разбрах за какво става въпрос, ама нямаше Време. кой да ме чуи да каже как да се играе по-правилно. Примерно. Всеки си беше башкал, всеки си играеше неговата игра. А то ти с кой Плюс игра? грешките, но фаща някой риба. Аз бях с Паскал. Паскал и влиза на твое място? Васко манекена, дед ми ката. Да. Защото твърди, че е по-подготвен от мене. То наистина аз, дори да не е на него сектор, аз не можех да играя. Нямах опит да играя за такъв дълбок сектор. Нямах и нужните зигови да ги играя. И зато и излязах. Нямаше смисъл просто. Но пък усетих, научих много нови работи, защото веднага обиколих другите отбори Те с особено, които фащаха, веднага отидах и разбрах защо фащат. Веднага фанах играта. Какво правиха по-различно? Един опитен състезател веднага шването е по световното нашата грешка отборно, че самите рънър, или как да го кажем, се взимат хора, деца ти приятели, той хори като. Трябва ти много опитен човек, някой като фаща, веднага да го усети точно какво прави. Аз ги фанах от въздуха им каза. Деца вика, видя ги как се играят с рибата и как прецакват дори съседните отбори с храната. Това, за което говорихме отдея. Да. Доста работи видях. С каква храна хранихте на Зида, ако помниш точно? С пилети копенс. Нямахме добра подготовка, нямахме много храни, но пак имахме пилети копенс и на Дуди Байц една храна, която ни помогна да не сме валат, пак хванахме някой друга риба. Но... Тогава 17 или 19 ли завършихме? Да, няколко риби. Около 20-то място бях. Няколко риби успях да фана, докато капитана ми казваше да играе на късо. Капитана ме караше да играе грешна игра. Фанах една бяла риба, чарта, доста голяма, на късто. Просто трябваше някой да ни каже, защото нямаме тренировка, примерно местните, как играят местните. Аз примерно веднага видях, много късно всичко става. На другия ден отидах при Паскал, казах им, с фърлянето веднага почнаха да има удари. Всичко той, защото ние сме големи приятели с него и той ми вярва и ме слуша и като му каже, знае, че той е по-правилно. Веднага се променя работа и веднага тръгва работата, но създанието свърши. Да, но все пак имаш само 72 часа. Да. Една миналата година имахме много добър успех с националния отбор. Момчета се правиха прекрасно. Тази година, за щастие, успяха нашите момчета да се приборят нашата тройка. Аз много ги харесвам, те са много свестни момчета, от едно време се имаме. Дано да... Тук вече няма наши ваши, тук има България.
Да. национален отбор на България, така че силно се И с надявам. годините, ако може да се избегне, защото до сега винаги е било наше, ваше. Наши и ваши е до репето. Нали, то тогава се съревновавате. Има някаква спортна злоба. След На това за мен световното- всичко трябва да бъде На забравено. световното отиват 3 отбора, дет половината се мразят, примерно в България. Защото ние сме малко, ма ще обясня защо. При нас става отделно и конфликт на интереси. Примерно, ние отиваме, но ние сме с тази фирма, другия отбор рекламират другата фирма, искат те да се изтъкнат и става едно... Там няма България. Аз това казвам, че за мен Ние е сме след, по-лоша нация. след републиканското се забравят клубове, марки и фирми. Така се говори всеки път, но никога не става. Миналата година се случи, тъй като все пак те си отидоха тройка момчетата. Тази година, нали, пак ръпото беше на Да, тройки. Надявам се това да помогне за това сплотяване на колектива. Аз се надявам. Надявам се младите да просто да превземат републиканското. Всички стари нямаме работа там. Даже според мен ще му го кажа директно, всеки по-стар, толкова с години, като не си направил нещо. Да го приеме ли? Ама причината е коя си, причината е коя си, тръгни си. Най-добрата причина да е път на младите, може да направят нещо. Да по-добро. приеме ли, че няма да видим Васко Карапанглера на ръпа? Не, аз отчувам само ако трябва да помогна, предполагам, аз никога не съм искал да играя републиканско. Винаги съм ходил само да помагам. Също работа, също като те мина стонто, аз казах, трябва да има млад създател, аз съм вече на възраст, не играем за България, аз не искам да играя 72 часа. Мога да дам всичко от себе си, ще изкарам до 48 часа. Там нататък нямам физическата форма за това гене да... То е по-добре в един момент това да го осъзнаеш. Докато всеки иска до последно там да... Аз съм с други принципи, с друга теория. И за мен дори не се стикува правилно националния отбор. Трябва да има мъдри хора с мъдри ходови и да се подсказват. Рънарите също са много важни, да са опитни играчи, да може като веднага да фаща бързо играта и да подсказва. Той предимство на другите отбори. Ние той предимство го нямаме. Аз до последно не ми казаха как да играе. Да ти кажа честно, написа ми една украинка играта на втория ден. Украинка. Това ще кажа, те украинците имаха един месец тренировки там. Да, Един месец. но аз ми трябваше половин час. Не ми трябваше тренировки. Само да отида да видя как хората играят. И всичко ми беше ясно. Половин час ми трябваше. Само да и гледам защо вашата трябва. Защо един отбор вашата, пък дори не вашата. Добре, защо? Като имаш голям опит, веднага виждам. Къде е голямата разлика? С готовия език ще спести някоя друга минута време, тъй като 25 метра да го прекараш при слушенцето на куката, нали, докато връщаш се бая издърпане. Окей, аз съм съгласен, че нали, не е за 30 секунди работа, ама Не само в сменяха Цветелиево. клавата постоянно. Лека и тежка. И постоянно те минаха различни пасажи, постоянно слизаха надолу, качваха се нагоре. Другите отбори до тях на език, той не можаха да усетят. До тях играят, гледат и не могат да разберат. че вкарват хем Аз меко, ми хем трябваше половин час. тежко. И сменят зигуите. Те не можаха дори да разберат другите отбори, че те сменяха зигуите. Украинците постоянно, като вземи да не му... И ти как мога да Добре. разбереш, како го слага в едно легенче смисъл? Аз виждам къде вади рибата. Аз не ми трябва даже да ми каже колко е голям. Само като видя къде е рибата и варицата му, веднага му стане зига колко е. И те го разбирам. Аз се ги разбирам, защото прекалено големи опит много ми помага. И те предварително. Примерно той лови на 5 метра език. Там е 15 метра. Лови на 5 метра език. Почва обаче да вкарва лека храна. Лека, докато тези 5 метра езика умира при него, умира и при другите отбори. Той веднага сменя езика и продължава да фажда. Другите отбори се чуят защо почва да не могат да разберат. Защо не им казва, просто те са зига вече 3 метра по-нагоре се качват. Добре, а Защото е фалил храната. Той се подготвя. пробва ли след това, след световното, след тази информация, която си получил, отделно комбинацията между меката и по-тежката храна, нали, за нивото, това хвърлянето с легенче? Да. Пробва ли го да го правиш? Веднага го пробва. Даже платформа видяхме как се прави. Веднага направим платформа.
Даже последните пари давахме тогава с 1000 лева, помня, не взимаха за тази платформа. Нямахме пари тогава, но веднага направихме да я. Ако отидем на стръмно, защото ние преди друг път бяхме като Хелио Африка. По-стръмно се спочва. Хората слагат платформичката, не правят излишни движения. Коучата всичко те си нагласил, че всяко движение, пък ние оттам, тъскова и тук е състава едно хаотично въртение сектора, което хабиш много енергия, оттам губиш много сили. А човека даже от платформата се променя дистанцията, без да мърда, и кофта му и тук и другата. Всичко те е нивелирано и направено и хитро и думка риби постоянно. А ние, ако беше, всичко е тай в сектора. И така. Видяхме много работи, за които съм много доволен. И тази загуба ми помогна много по принцип. Зато и казах на хората, че понякога загубата е много голям печал. Добре, обясни го това на виването. На мен ми е много интересно. Защото казваш, загуба веднага след тази загуба на 11 на съединение на сектор, който никога не беше ловяно риба, направим рекорд. И до нас също играха, но не можаха да усетят. Същия номер го направим с храната. Френската стратегия в съединение. Френски вкус. Да. Но украинците направиха тази тактика, но да, те имали възможност. Не е само въпроса, ние търсим си оправдание. На нас дори не останаха пари. Исках да ги връщам в федерацията, обаче понеже всеки такова, никой не се интересуваше. Към е хубаво. Ти тогава ли гледаше урок? По време на рекорда? Финансите са само оправдани. Така. Сега се включва цецката, за да ви обясня. Защото на съединение... На същото състезание, ние сме в С зона, те са в А зона и до тях се падат и момчета от Шумен, райско топче. И ние знаем, че при нас риболова е само вечерта. Каквото се случи, тогава така беше. И ги виждаме те с 4 зига. Беше, както казахме, шоуто на зига. Те не спряха да вадят риби, като райското. И те не спираха на приблизително тяхната дистанция. Но те имаха разлика приблизително повече от 50 кг на кантар, което за тогава си беше много това нещо. И те наистина направиха тази разлика. Тогава наистина се случи това нещо. А ти какво открадна от тяхната игра? Ами, точно в последствие ние тогава нашето отборче искахме невъзможно този език толкова много да вади, защото до тогава не сме го виждали на живо това нещо. Нали? Да кажем, че една пяна във въздуха ще лови повече, отколкото лафтърчета ми или торбата на дъното. И точно тогава пък ние имахме честта на следващото състезание. Ние бяхме на втори сектор, ако не се лъжате, бяха на трети до нас. Аз казвам, сега е момента да се изправим, нали? И ние сме като малките деца надъхани се едно, сега ще ги смачкаме. И тогава мисля, май по-добър резултат нещо имахме от тях, но точно е така, нали, аз гледах, исках да разбера какво става. И нещо, което ми направи много голямо впечатление, което той, ако може да го обясни, тогава си спомням, че неговата храна за зик, която на края на съзнанието отихме да се стиснем ръцете, нали, всичко много добре, беше черна, което ми направи някакво впечатление, че примерно, ако тук в магазина всичките избираме червена или жълта, не споря за тогава защо си избрал черна, има ли огромно значение цвета на зик храната, което да подпомогне самия риболов? Защото да кажем, ще сложим ликоиди, ще направим нещо, за да, както ние казваме, да мирише по-добре тая храна. Но цвета на зик храната има ли огромно значение? Понякога има, но не е толкова огромно. Самата значението е самия вкус на рибата да е вкус. Ние в случая сме сложили миласа да мога да събарям храната по-надолу. По-надолу да сваля рибата. Добре. По-тежка храна. Така, след като приключението... Пилети мляни. Малко кюспе, малко такива смеки храни и миласа и те събаря. Хем да събаря, хем пак да... Да. Ти можеш да сложиш аминокиселини в миласата. Да. За да може, защото аминото много хубаво... Той е по-течно. Винаги ползваме миласа, ако искаме да събаряме храната на дъното. Също и на големия звир, ако играем големия звир, винаги ползваме миласа, защото тежка и държи храната долу. Знаем, че големите звери винаги има някакви течения. Някой, ако заложи на по-лека храна, може да сбърка. Разсеват се храните. Къде е била тогава нашата грешка, като не помня марката, каква меласа сме взимали
когато добавихме меласата, самата ни храна стана твърда като камък. И това нищо друго не сме добавили. Само меласа стана като на буци. Все едно от фризера я вадим храната. И с момчето, което се обсъждахме тогава, нали, служи толкова меласа, и аз даже ще сложих по-малко. И отиваме на язовира, отварям кофта и гледам една буца. Аз гледам, какво стане? Аз ли обърках, така ли трябва да изглежда това нещо? И добавяхме вода, че да стане нещо повече. Сложили сте мека храна, ние на мека храна никога не слагаме меласа. Не взехме от само пакетите, които са за зехарна. И добавихме шишенци. Мисля, че по спомен беше 200 мл. И го разбъркахме с някакви пелети нещо и отивахме на язовира и гледам, имаше и цели зърна, царевица и мляна и гледам царевицата е като купче лете валя, разбираш ли направо? Повече няма го прави. И аз викам, човек, не е възможно това да е зехарна, тя ако падне на главата тая риба, ако падне тая буца, тя ще се стресне. Много е важно да направиш храната, независимо за какъв риболов, много е важно да направиш. Примерно ние как я правим. Начупени топчета, пилят само едра храна. С меласа първо бъркаш, чакам леко да се. Тогава спосипваме с сухо и разбъркаме и то сухото вече да не става. Като сухото просто почва да търлиш. А за мита, който говорихте по-рано, за зехраната, тъй като там не мога да питам всеки въпрос, при приготвянето, сега пак да кажем, че ще направим отделно видео само за зига, където повече ще се разказва. Да, там ще се разказва повече. Така само накратко да кажеш, според тебе, зехраната трябва ли да бъде на консистенция боза, трябва ли да бъде изцяло суха или трябва да бъде нещо междинно? Или има ли определено кое кога трябва да се ползва? Защото съм виждал хора, които зехраната им е като на буци, и има и някакви, които аз примерно правя като на боза. Той реално даде този отговор, само че не го разгърнахме. Просто това ми, защото нали зига тук казахме за цвета, казахме за това. По пътя следваме... Моля? Аз нека малко да седна, да си поговорим. Следваме малко пътя на лойката. Има течение, всеки голям язовир, има вятър. Ти искаш да ловиш риба тук. Добре, ако я направим тогава толкова тежка. Ако върляш с боза, тя след 10 минути може да е някъде другаде. Ако искаш да направиш... има логика в цялото нещо, това, да го казва. Той каза... Мъчиш се да правиш комбина. С контролирането на тежката и на леката зигова храна. Нали, тук това е разликата, която той го каза и кога. Това се надявам да го видим, защото да. Това сега го чух за лека и тежка храна. Когато имаш, нали, разгървам неговите думи, нали, ако той ти му поправи, ако правя някаква грешка, примерно ако да кажем работиш на 8 метра език, но ще минаваш на 5 метра език, нали, ти не можеш с една и съща храна, работейки, да имаш един и същи резултат на 5 и на 8 метра. Защото храната се разтваря надолу, стълба се променя. Да. И заради това те контролират състава, консистенцията, където казах. Точно, е хубаво да правиш стълба, не да влезеш. Да, моят въпрос към него беше, нали, че аз съм се замислял много пъти как точно каква консистенция трябва да е храната, зиговата храна, за да мога да контролирам. Нали, това бяха буквално моите думи, сега се сещам. Добре, тогава до сега защо никой такива неща не ги е казал, дори като англичаните, които продават такива зехарни? Не ги знаят мразят зига, защото има специфически, една от тях е храната. Много хора са ни помагали да печелим на зига, като фърля храна до нас каша. Тя идва при нас. По самото течение тя се идва по някакъв начин. Прави ни пътека даже към нашите и риболова ни става по 3. Ние сме правили винаги една и съща като консистенция, или ако не е достатъчно боза, се правим още повече боза. С мляко, нали? А пък... Ние ли виждаш по принцип? Ние сме имали друг случай. Когато хората до нас хранят с зига, конкретно съединение, те не хващат. Ние фърляме само зига, без да храним. Тя се спомня много добре. Един зиг не сме и само ние ловим. Тогава... Това са най-големите течения пък на съединение. Там направо Там просто има и вятърна, който е много съден. И аз ни казвам, ние няма да храним, няма смисъл да храним. Те викат, вие един спомп не сте фърлили. Няма ядове. Ние нека си фадим. Хората, които не разберат. Накрая ние теглим. Това сме го правили. Зига за това е труден и много от създателите не искат да го практикуват, дори искат да е забранен зига, защото има отделно едната специфика и храната. Аз той го научих от повкарите. Отидах един повкар да ми обясни, добър беше. Даже го чепах да ми обясни, те дори я правят как я пресява, как може да направи, като я фърли на дъното, даже гърми топката. Оттам се научих, че мога да изправя храната
И тогава започнах да остолопите първо на теца. Измислях един монтаж, дънен, с повдигач за остолопи на теца и правих тъс храна долу в гърми. Те събираха и фащаха много. Докато на пувките фащаха един-два, аз фащам 30 удара прави, защото прави педното. Там беше пак предимството на дънто. Много по-голям ефект има, защото на пувката Да, те са. удариш един там пасажа и пък при мен се връщаха, при мен ударите редовно имаш. Храната на зига е изключително важно и след това за мен цвета на зига. Той ще ги покаже тия неща. Да, Не са... Кой ти е любимият цвят език? Кой е така вътрешно, като... Ай да фърлим един език. оранжево. Оранжев. Оранжево. Ти Аз искаш искам... да кажеш жълто с черно, А, нали? не. Имал съм успех на чисто черно няколко пъти. Прави светосянка на слънчево време или на голяма луна, дори през нощта. Топчета ли ползвате или пури? Топчета. Топчета. Няма да уточняваме какви. Дет плуват. Със сигурност, че са плуващи. Пори слагат хора, дет не разбират по принцип, защото ако ловиш на... Виждах пак с очицата с грешка, как я правят колегите, слага пура. Хвърля на примерно 10 метра е дълбочината, той лови 5 метра език. Той наляга нита с пура, след един час се е предала, дави се гълта вода и той хвърля, тя му потоя, вика спря да ме кълвя. И дига само зига, тя после пак пада. Тя не му и дава. Тя не може да дига. Те зато и на времето с барфина измисляхме тези топчета, дето точно в Бургас, дето правят мрежите за дънните океани. Това много Не, викаме бунджук. площ бунджук го кръстиха после. Но това с години сме го използвали. Много голям, много ефикасно и там няма Ти значение направо си издаде колко... тайната. Те са много фактори. Това не е само един фактор. Това не е значение на каква дълбочина си, не ти трябва да сменеш повдигача, може да бъдеш 5 дена да бъдеш, той няма да потъне никога. Да, няма... Не, Това много, ще ме много интересува. интересно ми е това с усукването. Има тънкости. Да, това ми е много интересно. Защото е много досадно да разсукваш зига, да го чакаш, да връзваш Да, следващия. до нас разсуква, като играем с Ама- топни. Ние... Точно той зачудяха, защо ни разсуквам зигове. Ти си представи 25 метра зига, ако се случи. Ти нямаш никакъв шанс да го правиш после това нещо. Една риба да изкараш и после край. Представи се така, само го изпъниш и го оставиш. Как ще го правиш 25 метра зига? Всяко бързо дърпане е лошо. Зига. Друг въпрос. В Франция, когато бяхте, Да. правиха ли примерно, защото може да си направиш една майка, грубо казвам, от 1 метър и след това да я удължиш? Имаше ли го или бяха чисти зигове? Чисти бяха на повечето зиговите, но и с майката излишна играчка, защото. Дали ще има майка или няма, се ти. Ма защо правиш? Обясни на хората какво е майка, защото много хора не знаят. Повод. Примерно си- Един или да. 2 метра поводи и после допълваш, Да, допълваш само Който- влакно. който ще направи слаба връзка веднага. принцип е така. Докато колкото е по-дълъг зига, като и цяло, той леко има Мгм. еластичност, ако си с по-твърда въйца, тъй да го кажем, да му и самата еластичност на влакното да ти помага. Даже напоследък, като ходим по патентите водоеми, хората tu искат да чуят, ние ползваме електрикови шокови, защото рибата го вижда и по шока и отива на стръвта и кълве. Значи почваме да отсетяваме от 100 метра влакната, направо да знае цялата пътека. Не говорим за пътеките, ето ги пътеките. Значи да очакваме електрико и спомбо. А оловото? Може, нали? Оловото бяха ме питали на Цароло след едно силно зигово съзнание, защо ползвам бяло олово. Много по-бързи бяха ударите, защото като храним и като хвърля оловото, рибата го вижда и се спуска, мисли, че някаква храна и лапа зига. Бялото го вижда от подалеч. Ползвах чисто бели, специално бойдисани олова. Мисля, че не съм виждал бяло олово. Аз ползвах и после рибарите, тези дето бяха до мен отбора и те взеха да ползват бели олова. То като видиш Зиг. някъде, да. Имаше много голям ефект, защото като хвърляме храна, идваха рибите на тръстикова, също бялото олово много голям ефект даваше.
А за зига, според тебе, кое е по-правилно да се използва? Сейфти или инлайн да бъде? И дали има нужда винаги от литкора да се слага или директно да се закача към шока, защото наскоро видях, че може и така. Да не ползваш литкор, ами директно да се слагаш. То е лошо? Да. Да, защото може да ти излезе от те да се закача, както много добре помним. Директно за шока е най-хубаво. А в случая тогава инлайн ли да бъде? Там е спорна ситуацията, но при инлайна има много големи предимства, защото ако си с тръбичка, праговите закачки няма да ти влияят. Тя винаги стои. Тръбичката помага, както примерно съединение, ако си и на капаклис, винаги слагаме тръбичка, даже по-дълга, защото праговите са много големи и камъни има и закачки, и така не закачаш, иначе с сефти много пъти ще късиш. Там няма. Тук тръбичката ти помага да се спасиш от закачките. По-рязко обаче дърпаш, ще тръгва веднага нагоре. Или евентуално така наречения тюбинг, шоу. Също би помогна. Да. Чакай бе, разкажи на хората нещо интересно. Искам да разкажеш за най-голямата ти риба, която е хвана. Когато аз бях още едно калпаче на 18 и тогава аз реално така се запознах с него. Това беше на Арнолд Дере. Най-голямата риба беше на състезание на Арнолд Дере, тогава беше едно съревнование. Имам ги клиповете до ден днешен. Тогава с съдията, с отборите се събраха. С тарата дойде 34,600, 2 кг и нещо тара имахме. Тогава не бяхме от най-обичаните, защото по-не вървеше. Но това ми е най-голямата риба. Дадаха ни единствената златна купа. Стевко тогава за жив и здрав човека. Раздаваше, който фани. За този шаран имаше златна купа. Да, те 2 грама примерно злато, но единствената купа от чисто злато се паза. Тогава аз отивам до техния сектор да се запозная с Васил. До тогава само знам за Васил от Сливен, нямам идея точно кой е този човек. И бащняйка отива да се запознаеш и отивам сега с Стефан, с двамата се говорят и Стефан вика, лапе, отида да ми преместиш колата. И аз отивам, аз до тогава не съм се качвал в кола. Как сега тия съедините или какво да правя? И се връщам и му викам тогава, ай сега да изкараш най-голямата риба, прибираме се в Бургас, отварям Фейсбука и 34 кг, викам, как си късмета, направо към как се случва това нещо. Интересното с риба после изчезна в дън земята. Даже и при изпускането на язовира нямаш. От някъде излезе и никога не се върна. Никой не е фанал. Да ние изяде, бе. Ние имаме клипове с пускането, там всичко е много строго, много... Наш лафтър беше това. За огалка, да. Ние сме и привърженици на малката стръв, защото малката стръв по-успешен риболов лови всичко. Макар че някой пъти кракодил. Какво викаме малка стръв? Дай сега тук обаче. 10 мм ми е любимата стръв. Топчинце или дъмбълче? И двете ги ползвам. 10 мм. 10, 12. Вече, ако има нападение на малки риби, сменям. Отиваме на 14. Да. От 14, 20 вече последно, когато се отчаям много, слагам 20. Как контролирате храната и петното? Примерно, ако дойде каракулът, наби се и 2 часа сте нон-стоп само каракул. Фалеме едра храна, само топчета. Само топче? Да. Тигров? Тигров, ако имаме по-едър, последните години имаме, той помага също много. Да, тигрове помага много. Ще кажеш ли на хората твоите рецепти за тигрове? Преди година и малко Байван каза, така да кажем, негова рецепта и много хора бяха доволни. Фейсбука избухна с това Байван, просто сподели как да се правят тигрове в астък. Ами аз го правя накисвам го 48 часа, през това време сменям водата, защото все пак той живее под земята и самата пръст, да може да се измие все едно както боба. Мен готвач ме е учил. После го вара 2 часа и слагам около 200 грама захар. На око слагам захар, то не е химия. На око слагам захар. 200 грама на килограм? Да, горе-долу. Може и 100, не е проблем. Дали 100, дали 200, въпросът е да го подслада малко, за да направи после, ако искам, ако няма някъде дребна риба,
някой път го мие. Но някой път прави ферментацията, тъс лига да оставим го на топ. Седи ли на топло, ако искаш да направи ферментацията, задължително трябва да седи на топло 24 часа. И то самата захар прави тази ферментация, тъс лига, тя е много ефикасна, ако има дребни риби. Помага за дребните да идват или да не идват? Идват. Всичко я харесва. Тя помага много. Ето и ми е рецептата. Измиването хубаво, защото той живее под земята. А за добавяне на аромати, дали ще са люти и тем подобни към самия тигров фъстък, слагаш ли или не? Или предпочиташ това, Понякога което си съм натурален? добавял, но предпочитам пресен. Пресен да се, това е най-добре. Да. Аз също киснеш ли? 48. Да. Не, нали 48 часа киснеш. Всеки Даже има не някаква е на негова водата. рецепта. Даже на първото като позаври, му сменям водата. Ай, докато На варим, цяло да сменяш падне, водата. да. На цяло да му измием растотията, деца вика. И след което вече с втората вода вариш, изварява се, Давайте нали? по-чист тигров фъстък, човека само работа му отваряте. Нямам свободно време, Тия че би го чували. търкал си над Бойдисал съм се- Картофите как ги правят тук на Марицата? Картофи на Марицата как Бойди ги съм чистят? се справил, Вакуум е, съм брат. си жълти, червени, избилвам се го и съм се правил за стръв с меризма, жълти, червени, като цветове оранжеви. Много лесно може да се бойдиса. Степче. Избоя, но първо трябва да го избелиш. Там ще го оставим в тайна малко, защото фирмите ще се обидат. Скоро помага на една фирма как да се направи тигров фъстък. Нека това е хубаво. Нека повече, да смисъл фирмите да имат хубави продукти. Да има хубав продукт. Значи повтаряме, нали, за хората. 48 часа киснем, 2 часа го вари, слага 100-200 грама грубо на килограм захар, след като си го сварил. И даже по-малко, вече към финала, като такова, слагам захар. След това го сваля от котлона 24 часа, за да ферментира. Ако искаш, но задължително топло трябва да се даде. Аз нещо, което ти предлагам. Дай да направим един Hell's Kitchen, Hell's Carp Да ги Kitchen. съберем няколко... И е така да съберем по една тенджера и всеки да си каже кой какво прави и накрая да ги оставим и ще мине Пайван като делегат и да каже, слушай сега, тук харесваме, обаче не си го измил. Ти пък не си го сварил. И е така Ти пък много си го избелил. Ти пък да, ти пък защо си го отцветил. И така ще видим. Това ще е много интересно. Може да направим на царевица и Всичко на... може да правиш. А с царевицата как подхождате? Тачите ли? Царевица, да, задължително имаме в храната и царевица. Просто ние залагаме винаги на голямо разнообразие, даже викаме от години са базикаме, викаме тактика Кауфман. Тоест шведска маса, ние залагаме на голямо разнообразие в храната. Да има. Да. Защото едната риба не искала, той другата не щяла, той другата не щяла. На шведска маса всяко животно се върти там. Ще иде каквото и хареса и ще се върне. Ако хвърлиш само един вид храна, има опасност да не е гладна, да не ти обърне внимание на тази храна, тогава вече губиш всичко. И това е страфта ти, няма значение. Покрай това, че си завършил, нали, имаш сега такова образование, за тебе колко е опасно, като човек не разбира от тия неща, да кажем, имаш храната, която с един аромат, ще кажем, примерно аромата е риба, рибен аромат. Обаче смесиш 5 ликвида вътре сложиш, това колко е опасно, Много. Страшно. колко е Може да избяга опасно. рибата. Защото съм си говорил и с други приятели, че да кажем, примерно той сега гледа 5 клипчета в YouTube, си харесва 5 различни ликвида, ползва съвсем различни топчета и всичко това го смесваме в едно, бъркаш, мириш ти много страшно ароматно и кажеш, това е сега Някога брутално. е опасно, някога може да стане брутално, както се казва, но там е риск. А какъв е шансът човек да знае кога това ще му помогне? Как можеш да разбереш при по-чисти води какво да ползваш? Как може да бъде по-полезно за хората? Не това може нещо да го научат? разбереш химичен, той е важен химичен състав на водата, някак да го разбереш. Това някак да го разбере рибаря, като ти е за риба. Примерно има груби грешки. От Нова Загора надолу към Бургас водите са твърди. Калци, тя отделно си го приема и през хрилите. Ако ти залагаш много храна с калци, ти си губещ. Ти на рибата даваш нещо, дето го има навсякъде. Няма нужда от твоето нещо. Докато, примерно, ако след Нова Загора към София водите, нали, са по-меки. По-меки, Ако да. сложиш
калцева храна, ще обърне по-голямо внимание. И тъй. Да, но пък то Но човек пак може зависи. да е химик на Всичко всякъде. зависи. Не. Да, не може да е химик. Зато и фърляш неща, ние фърляме по-универсални. Мгм. Виждал съм на състезание, пробваме, след един спор, пробваме, че специални фирми, петля, които е точно както го смеси, и фърли, направо рибата изчезна. Но трябваше да се уверят хората, защото спориха и те в България са много трудни, има хора, дето колкото и да му кажеш, колкото и да му кажеш, той си знае него. Защото няма Докато не се информация, няма убеди- как. Той си вярва, че така Да. ще е по-правилно, като смеси уж този топ аромат с този топ аромат и този топ аромат и ще Да. направиш най-добрата комбинация. Оттам идва според мен, Нали, ма че за всяка хората една не са. фирма, дори, нали, не излиза грубо, дори българските фирми, нали, но за всяка една фирма, за всеки един продукт стои някаква мисъл. Нали, Да, ама ти отиваш за риба и си взимаш ни топчета и искам Искам да кажа, че смесването на 5 ликвида за мен е пълна глупост и аз лично не бих направил такова нещо. Видях го с очите, как избяга рибата. Аз също съм Пълна виждал. капакли. За това иска да го питам. Никой- Като човек, който е завършил това и той знае Добре, кой как ама повлиява. ако си го представим по един много прост начин, ще си смесваш кембето с супа топчета, крем супа Да, от ама, картофи и още 2 супи и ще го ям. ама отиваш да си взимаш хамбургер и кажеш, искам барбекю, кетчуп и майонеза в едно. И ти си го едеш, нали? Ма много хора е така едат. Даже и горчица ще сложи, защото обича и това. Ама при рибите, нали, това се случва, че не е явно да търсиш тия 5 ликвида. Може би един е достатъчен, нали? Най-доброто нещо е да не правиш глупости. Има си храни, купуваш си. Да го караш семпл. Да. Да, и може би с повече ходене за риба, по-лесно ще стане. Не може Как ти да... каза, да не се ходи на... Много големи грешки в България също се случват. Хората просто опитват да забъркам, той да забъркам, но и да... Ама те някъде даже ще почват да труват рибите. Тя и мишката иде от трувата и харесва. После какво се случва? Да, ама то е така, ти го казваш, защото все пак да повторим, ти от 2006 година си състезател. Човече, и то- оставите, той... сега докато си говорих, се замислях, той има 130 купи. Това са 130 победи. А сега 82 часа минимум. колко е не е спечелил, слушай, не ме интересува. 130 куп, 82 часа минимум. Абе, това са 130 купи, няма значение откъде са взене. Аз имам там 20 състезания, ако се не знам дали са и толкова, и да имам примерно 10 купи от тях. Примерно говоря. Той има 130 там купа в някакво награждане. Затова казвам, Това е че той може повече да от каже опит. това нещо, защото има много, много богат опит. Не така? Има, да, манията. Те се разви живота, то трябва да имаш много свободно време. Имахме свободно време. Имахме доходи нормални, не бяхме богати, но доходите ни помагаха, колкото да ходим за риба и да си уйдисваме на манията, деца. Ето от мания, от хоби ти е и бизнес в крайна сметка. Да. Нали, то всичко е обвързано. Буквално риболова е твоя живот. Тук даже мога да покажа най-добрите топчета на барфин, с които няма да има прошка никъде. Оцелили правилното място. Стана Ние играем втора година състезание с тях. Аз мисля, че мога да го оцеля кое е това. Така си мисля, може и да греша. Айде минута. Ние влизаме в... Нека да познае, че е 3 цвята. Ако Нека е. познаем, не е протеиново топче, Не, да не. знаете. От сега казвам, мисля, че знам кое е за... Опа, този стол тръгна. Колега? Сега ще видя дали е също и ще кажа дали е това и ще кажа откъде знам. Нека да видим така. Сега тук. Да. Нека да видя дали е също само. Точно така. Различни почваме. Така. Значи много правилно. Абе, помня. Добре, помня. Сега, това Ще не... обясня защо работят много. Просто са оцелили плаваемостта. Първата работа, за която работя. Точно балансираната плаваемост, рибата като леко мърдне, рибата като минава, то леко мърда, което дразни много рибата и карда. Второто цвета не може да го запамети. Различни цвята. 4 са даже тук. Даже след 4 цвята, тя рибата го вижда като маленки парченца. Тя не се притеснява от тази стръв. Това за мен е най-доброто попадение, правено някога
Аз преди си бях правил подобни. Такива имаха голям ефект, но много трудно оцелвах плаваемостта. И много пъти пропадах. Почват много да дигат и там се губи. Там стават само на много кратък сезон работи. Искаш да кажеш, че поп-ъпа не е толкова лао да дига много куката. Поп-ъпа работи само при дадени ситуации, много рядко трябва да знаеш точно кога, къде и как да го ползваш. Иначе се умрява с поп-ъп. Евентуално върху топче за снежен. Да, ако не разбираш от поп-ъп как да ловиш, не ползвай поп-ъп, освен върху снежен човек. Класика. Само поп-ъп. Ако не се лъжа, точно преди вече 15 години сигурно, точно на Арнол Дере имаше едни топчета поп-ъпи, които ти ги беше правил. Нещо с ММ Мелиса или ММ нещо си беше подобно. Точно там аз знам за една така кутийка, където ми казаха, той има и не такива поп-ъпи, научи ги какви са и аз викам, ще ги науча и точно това викам сега, дали ще е нещо подобно, по спомен на цветове, нещо такова. Тогава за първи път видях цветно топче, толкова цветно, с няколко цвята. Аз се правих, но много скъпо ми излизаш. Много трудно оцелвах плаваемостта. И много скъпо ми излизаш. Самите материали ги купувам на дребно и то ми излиза много скъпо. Страшно скъпо ми излиза. За Няма един как да го поп-ъп. продавам. За един поп-ъп. Да. Защото то е смесица от етерични масла, слагах аминокиселини, протеини, био. Прави си ги за мен, си ги прави много хубаво, ма като дръпна калема изглеждаше много страшно. Добре, ако предположим, че сега хората вече знаят някаква тайна, ти как можеш да си повече сега? Аз и ти заставаме с ние същи топчета и ние същи условия. Какво ще направиш, за да пребориш това нещо? По-големия опит ще ми помогне от по-добрата презентация, защото може би ще помогне за фащането на повече риби. Дори но и също да правим. Хубаво е човека хората да знаят, че не е само остръвта. Трябва да се върнем по-назад. Презентацията е много важна. Да. Не знам дали сме я пропуснали, но аз първо казах място. Преди презентацията, точно това ще място. първо нещо коментирахме Първото нещо е мястото, и където му казах, нали, разшири го, развия тази тема, но аз имам други добри Те последните му риболовци за мен. съзнания се са в едни места, Между дето другото, мястото му е. Едната купа ми е първо място с рекорд на международно кастинг създание по точност. По точност. Да. В какъв диапазон трябваше да се хвърне? 20 метра? Метър на метър. Метър на метър? Как 20 метра, бе, брато? Как? Ти 20 метра ти е сектора. Да, не Може да казвам оцелиш кастинга сектора. колко, не казвам колко е. Кастинга правят, 100 или не казват 100. на каква дистанция, примерно около 130 метра, те 100-120 правят 1 квадрат метър Дай на трябва да го метър. целиш. И стрелят беше международен кастинг, Да си... трябва да го целиш. Даже 90%, не 80%, бяха 15 метра, 20 метра, 8 Защото е метра. много трудно, аз съм присъствал на няколко кастинга. Много е трудно след като се изхамалят всичките, нали, за минат категориите, спот мод и така нататък, изведнъж като им пуснат за точност на 100-120 метра. Още държа рекорда 60 см от колчето. 60 см. От първи. Сега гледам, че много фидеристи тренират точно така, седнали от платформа в едни легени. Сега някои на 40, 50, 100 метра. И там се оказа, че е изключително важно при тях метода да падне точно, защото всеки път на 3 минути да ловиш на едно и точно. В крайна сметка Да. ти разтоварваш една и така хранилка с 20-30 грама храна. Да, Нали, трябва да си много ако точно. Трябва да се тренира. Нали, Независимо какъв спорт практикуваш, ако не тренираш, какво значи, аз съм много добър, дори боксер да си, отивам 6 месеца лежа в нас, отивам и ги бия. Няма. няма стане. Няма. Ще има Не. кобра ти кличко. Не тренираш ли? Не, хвърлянето трябва да си точен. Имаш, нали, ако пак гледаме тези състезания, имаш ни там 20 метра, в които имаш определени места, където си го оцелил, че е хубаво място, калвети, хвърляш 5 метра вляво, нямаш удар и си Като кажеш се- какво става, нали уж пак съм там, пак ти не си Като там. се заговорихме между другото за правилното място и хвърляне и така нататък, как работите с маркер? Там някаква тънкост можеш ли да кажеш, защото това реално е първото влизане във водата при едно състезание. И свободен водоем дай, нали? Няма значение дали е състезание или не. Ами ние сме свикнали, ние не работим клипсо и не работим маркери на Да. кордата. Отделно някога и често сме и ползвали клипсови, но повечето пъти не ги ползваме. Маркерът ти показва точно къде си, защото клипса ще излъже. Клипса зависи каква парабола ще направиш. Да. Там вече след 100 метра клипса почва да играе до 5-6 метра. А ти някога 5-6 метра са ваши, ако не оцелваш място. А ние сме с маркера. Маркера точно показва
Дали си влязал, дали си излязал. Като се опънеш, той маркерът ти да 1 метър прави маркер, да може лесно да го спирам. Като фърля, Да го видиш. гледам, да, като клип се прави. Но като има вятър, като влезе маркера в шпулата е набирал още 5 пъти. Викам, този вятър излезе и аз не съм там. Наново. Наскоро Аз така никога не съм убил. бях на Най-точно показва маркера. състезание, буквално ивици. Имаш по-твърдо на ивици. Обаче, примерно, ивицата ти е около метър и нещо. Нали, това е ивицата. Ако искаш да, нали, искахме да проверим на ивицата, на по-чистото, няма падане на клипс на колчета. Нали, аз го мера с далекомера всичко. На клипс няма как да го направиш, за да ти гарантирам, че си точно там. Нали, без стиксо или маркер, аз го направих с стиксо, т.е. ситуация. И на клипса, на който си бях дигнал 2 намотки. Ама ти си представи, не то ти всяко фърне трябва да фащаш това влакно е така. Ти можеш да си сложиш клипс. Да, бе, След маркера Да. може да си сложиш клипс, братле. Може навсякъде. да, просто Ние трябва сме да го слагали, навижиш за до да не- маркера, да. Примерно, За да не отива много навътре. да, примерно. ако си на 100 метра, можеш да сложиш клипс на 110, примерно, Да. на 105, Да. защото някаква парабола, нали, не е нима. Маркерът ти показва точно къде Идеята е на маркера влакното. ти каже, че си точно на петното, ако става въпрос наистина за толкова. Е така на бозови Особено лист, като да. фаща, като стопи, една случка на теца сме на моста, фащам с този маркер и един колега вика, до мене беше монтажа, видях всичко, разбраха някакъв. Ма което? Обаче пък то много лесно. На теца, но, нали, тогава с поводите са дигнати. Са дигнат повод. Само той вика оранжево, как винаги идва тук, вика на оптикача, не му да. Аз върля малко по-навътре и си го леко, че го обера, нали? Да му е да съм петното. И такива емоции, имали сме всякакви случки, но по принцип за мен маркера е най-доброто нещо. Клипса, да, също помага много клипса, но маркерът ти показва по-точно. Особено ако си... Знаеш, на ITP фанахме пътека, която 2 метра, примерно, ако си с клипс, до нас нали, бяха обещали да набият на фишманията с състезателите, защото Тръстико имаше да се връщат. Но пък тогава сребите минаха по едно много маленко деренце имаше, едно такос. То беше някъде на 130 метра, може би. Те прехвърляха, хранеха, обаче не можаха да го намерят. То беше много малко дерет. Но аз с маркера винаги мога да фърлям точно на той дере. Докато с клипса ти не може да го целиш никога. Даже почти никога на 130 метра. То клипса от параболата, той някой път на клипса ще обереш 7 пъти, някой път 1 път. При най-малкия вятър на тия метри променя много. Ти не знаеш на клипса къде си, пък аз на маркера знам. Фърлям примерно вятър, оп, влезе в марк, обираш 2 пъти и към не. Ползваш ли различни цветове или, Да. или го триеш? Някой път, не, ползвам различни, защото някой път не се изтриват лесно, корта ми става направо. Имам 6 Цветна. цвята. Става Черно. като плетеняк на 10 метра, различно. Мултиколор затеглени. Накрая забравяш кой цвят за кое е, от кога е. Да, и накрая 3 оставям ги във водата, като седат 7-8 часа и се изтриват. Ползвате ли таймери? Някога, ако ловим с бързо разтвориме. Но рядко. Това е рядко, както Да, разбрах. много рядко. С бързо разтворими, по принцип, не ми харесва, защото пак ме нападат дребни риби на бързо разтворимите. И какво да има по-дребна риба от това, което ще такива на едно десятка лафтърче. Ами не, активира ги. Пътики, каракуди, самото лафтъра не предизвика толкова много, колкото и много бързо отваря и пуска много по-големи сигнали и предизвика жумляците. Тук като лафтъра наистина много по-малко ме нападат. Но пак нападат. Добре, Няма лафтъра помощ. на какъв монтаж го играете? На... Без модел кука, в смисъл марка, модела, Lightgate, Кършен, а ти каза, че ползваш чот, извиняй, чакай, че Чот. чуда на Чот ригата. ползвам на лафтъра. Да. С халкичка, без халкичка, с шлаух. Шлох. Шлаух. Ако и без турба. Мгм. Ако и с турба, без нищо. Чисто. Чисто само намотки. Най-просто намотки. Най-агресивно седи куката. Като правиш ли едно под кончето, където стърчи косъмчето, за да го отдели от куката? Не.
Защото ти така... Просто го нагласям, като го слагам в автобата, внимавам, тъй си го подреждам да не извърти. Ти ли правиш турбите за отбора? Аз и моят съотборник Цето. Адашите. Той ги прави даже много по-добри от мен. Аз по-късно се научих, той ги прави много стегнати, много фърчат. Ето там нейният стимула, който беше за да прави турби, беше ти, защото нали казахме турбите, трябва да почнеш да ги правиш, чакай, аз ли няма да мога, бе? И влиза в шатрата и почва дан. Това, което виждам при вас е, че той няколко пъти те е бил и ви е Не, медицирал за различни сега, неща. никой За на- О, Аз без да омалуважавам труда на другите хора, ние се състезаваме с определени, които са в нашия кръг. И изнъж просто Карп Сливен идва на нашето състезание и ни сега е нали, момента да видим Батковците. те, с които знаят какво правят. Нали. И оттам почваш да виждаш някакви по-различни неща, които няма как да го видиш от хора, които сега ти пият вечерта. Няма как да го видиш това нещо. Аз съм единствения буден там, прямо вечерта, правим нещо калвени и просто се заглеждам и виждам, че той е отвънка в тъмното стои и гледа. И сега, като чувам другите мечки в другите палатки спът, нали, пък той човека 3-4 часа, аз го знам, той вече е вънка и гледа. Той е реално учил наистина на състезание. И ти така почваш сега да се замисляш, дали това нещо ние трябва да го правим, тая стръв, тия турби. И така, мен ме е винаги интересно да науча някакви неща. Ти няма как да ги научиш тия неща, ако не отиш с тях на състезание. Без значение дали е Карп Сливен. Хора, които са участвали на много състезания. Така, аз също съм казал. много е важно да следиш съседните отбори. Като цяло сезон. Той така, тук е овял хиляди пъти на ЗИК и отидат на световно и вижда 5 неща и почва да ги прилага и научава много повече неща. Да. Да, не, Ако не ги е видял, Виж как, примерно, има една позитивна линия, той отива там, без значение резултати. Той отива там, научава нещо ново. Това нещо ново идва тук и по малко или Така много става по развитието, различни кръгове, защото всеки има познат, всеки има такъв, който каквото и да му каже, няма да го чуе. Нали? Това е ясно на всички, където по-рано загатнахме за репето, за клубове, за някакви интереси. Но в крайна сметка тази информация, която той е получил и останалите момчета, които са били на световното, нали, който както е разбрал все пак за себе си, стига в България и започва да се налага и тук като практика, което е ето прямо, където сега от тебе разгърнахме темата за зига и за специално за храната, за консистенциите на храната, нали, живи и здрави с това видео. ама ти си го представи, утре 10 нови отбора ще ползват по този начин нещата, ще се дигне самото ниво, тогава тези 10 и други 10 отбора ще търсят как да са конкурентно способни на това нещо и така ще се дига самото ниво. Защото докато всеки си крие тайните, ще има 3 отбора, които са много силни, ще се бият в гърдите и до там. Нивото е ниско. Точно. Не съм съгласен. Ти Що да не си с съгласен? тези неща, които той ти казва, са основополагащи, но той си има още, как го кажа, Ема ясно той си е. има още, опита той няма как да го даде. Това е нещо, което говорил съм си с други хора, нали, точно от темата, как намираш пътя на рибата. За мен това е много важно. Нали, защото дори 15 дни стоиш, ако не намериш пътя на рибата, абсолютно не се тая. И много хора са ми казвали, за които, нали, ги имам, за хора с много богат опит, с много състезания в чужбина и така нататък. Това е нещо, което не мога да ти го кажа. Това е нещо, което просто ще започнеш да го усещаш. Нали, примерно, защо ще мине там или кога ще мине там. И нали, това е един от доводите ми да ти кажа, че той все пак си има класическото То е предимство. ясно, че си има още и той опит си е козове, един които за да багер, е който буквално по-добър. го бута напред. Да, то е ясно, обаче ако не започне да се дига глобално ниво, няма как от клипчета в YouTube на това, вижте какво ползвам, няма да стане това нещо. Да, друго се сетих От тия неща състезатели, няма да стане. как грешат. Първо почва да сменя кука, а то проблема е в дължината на повода. Не сменя, примерно, а то там е проблема. Аз на това съзнание, което вчера приключих, мога да кажа за мен си, че дължината на повода и куката, която беше в последствие, но дължината ми оказа много голямо влияние. Да, показва. Дължината е най-голяма. Разликата им беше После е куката. 2 см и половина, които преди 5 години, ще кажа, за 2 см няма правим глупости. Да. Това беше голяма разлика, което Хората това не го знаят. Това е важно да им кажем дори на по-малите състезатели, защото повода, дължината на повода е много важна. Докато най-много се подценява, това е много голяма, много важна роля. По-важна роля изиграват куката, за мен лично. Аз защото съм пробвал винаги, понеже съм имал време да ходя и си пробвам различни. Тъп и почвам. Едната варица, примерно,
стъка по, другата за стъка по, почвам последно. Добре, ама той е примерно един 5 или 6 или 7 см по, ти буквално ако го сложиш на клипса, то става нещо като чот. Нали? Човече, на сейфтито се слагам, монтажа ми е 13 см дължината му и имам, да кажем, калвани, обаче имам едно пип и до там и презамятам. Правя го точно 15 см и аз нямам празно калвани. Да. Нямам празно калвани. Много хора подценяват той. И веднага оттам насетне аз не го променях това нещо, докато не ми, ако беше спряло, вероятно пак ще да търся някакво решение. Много интересен въпрос, между другото ми се сетих. Ползвате ли флуорокарбонови поводи? Рядко. Тъй като по-пъпите и лафтери и турби, както говорихме, нали, да става въпрос за сплетено, смеко. Рядко, когато много голям кастинг и вече нямаме на къде, търсим максимална дистанция, комберик. Комби с хеликоптер. Нямаш друго, да. Нямаш друго спасение да хвалиш примерно 170. Там вече не може да захранаме лова риби, защото рибите са там. Не ще дадат на храната. Но пак комби, не е изцяло твърди. Не, Като комби. дери, като... Добре, в Румъния, като ходите там, нали, ловят на това румънския с монтажите, Аз не го чист флуорокарбон Не и го там. ползваме. Ние ловим доста успешно с мек на същото място. Той имаше някакво английско наименование, сега не мога да се сета румънския монтаж, но кранкова кука и фул фура. Не знам, защо го кръстиха румънски, докато при нас вървеше, те не го бяха чули, докато ние правим и те с най-обикновен акорд да го правим този монтаж, правим с години и после тръгна между създателите, защото един румънски. Може би е така по-модерно. По-модерно е така. Ние бяхме точно с тези неща, бяхме много по-напред в България. Има, аз съм сигурен, че това е английски монтаж. Това е на 100% съм сигурен. Ами, ние нямаме дори конци, зато и правим само от корда. Дори сме ловили, първото на коза сме ловили на плувка. Ние на теца ловяме на плувка. Първите години на коза правим на плувка и те ловяме. Ние не знаем, че на дъно. После видяхме и всичко винаги ни е било с прозрачна корда, прозрачно влакно. Сега Пак ще те върна в самото начало. Откъде идва това желание, тая амбиция и всичкото да го правиш? Още говоря в далечните години. Откъде влезна това да искаш да се развиваш в този риболов? Може би от 2-3 на човека. Тъй като, нали, съм сигурен, че имаш страшно много хора, с които сте били риболовствали, нали, преди години и вече те са спрели или това ти казват, ти си луд, ти си маниачен. Да, много хора спряха от моето. Много хора с годините спряха. Не знам каква причината. Да, аз имам последната година намаляне, но спиране в никакъв случай не съм помислил. Спиране не е. Даже искам развитие. Искам да отида, примерно, в друга държава, по-добър от моят отбор, да не фърлят голям бой, да видя как са успели да надхитрят. По какъв начин. Сега, както примерно надхитриха в Румъния. Тези години бяхме в Румъния. Надхитрена, да, много опитен отбор, много силен, много стабилен, но по много обикновен начин на надхитриха. Какво направиха? Ами, те просто ни избързаха и заложиха на 120 на 130 метра. Докато ние помислихме, че ще ги прецакаме с дистанцията, защото дойдехме при тях. Влязахме на 140 и 150 метра. Почнахме да ловим риби преди тях. Излезе един вятър срещу нас, 4 дена. Далечето петно въобще не можахме да го стигаме, но по-късно, по-рядко, аз пуках от бой. Фанаме, половин тон фанаме, но те фанаха повече. И просто... И в един момент се оказа, това вятъра, като ги видяме, че те може ли да фърлят повече от нас. Просто не са рискували като нас в началото, ние се фърляме. Показваме много голямо самочувствие. Показваш мускули пак. Отбора, тръгнаме да показваме мускули, докато отбора е доста опитен, доста силен, дори мисля, че са световни шампиони. На VLC-то VLC, да. И много не изиграха, много тънко не изиграха. А те тръгнаха от късто да правят пътека, те тръгнаха съвсем друга тактика. Ние бяхме по-добър сектор, тя бяхме по-добра позиция и те набиха.
Еми, това е една ни... полука, която сега вече може да ти послужи някъде. Да, защото ние бяхме сигурни, че и при вятър пак ще... Но не, при този вятър не можем да фалим. Ами, ако е А се насреща. оказа, че те могат да фалят дори повече от нас. И при вятъра влизаха на... Хващаха риби случайни, като допълнително бонус риби. Примерно държат се 2 варици в петната, спират да кълвят, ловят се риби. Фалят двете и почват, мерят и на някъде с всичка сила. Бонус риба. Пат, удара и на риба, но като я фърли записано, примерно 2-3 край, без храна, без нищо. И те ударили му на петното, веднага връщат. Тези 2 петна играха. И не бяхме с 2. Ние са фърли, ние с по-голямо самочувствие от тази бях. Към сега ще видят те за кой. Да, ти отиваш, как ще сега ще видите как Да го видят правим в България. Сливенския вятър, как тук, сега ще им покажем. И въкачиха на карандила. И накачиха на карандила, изиграха много тънко не изиграха. Пишете ли? То, бе? ние едни сами се изиграем. Пишете ли? Бе? Защото забравям дори на валиците хартиено тексто. Сега си към, че се подиграват, но понякога суматоха удари двойни, да се знам аз коя валица, къде ми е. Те в момента един колега измисли... Алекс, Вече ти Алекс Демирев измисли... Сега като бяхме това съзнание, Знам, Алекс, да. той даде на Мишо такива, закачаш се на въдицата и пише 1, 2, 3, 4, Да. така по-лесно се ориентираш. Това е полезно, да. Ти вече поръча ли? Не. Но аз пък постоянно сменям на някои от валиците и текстото постоянно разлепям и много с дистанция разлепям. Много, защото някога почвам да търся търсачката, само пише на валицата и по-бързо работим и тъй. Но и двете неща са правилни според мен. Разбрах, мисля, ще имаме клипче с Зига. Да, някога ще го направим, ще покажем на хората. Наистина, като гледат клипа, ще е голямо предимство за тях. Там Просто много тънкостите ги показваме на ще глед. се опитаме аз да ти или ще ти задаваме въпроси, ти ловиш, фащаш, оператора е там или пък ще видим обратното, ще видим точно как стане това цялото нещо. Защото само да се вадят риби не е интересно, нищо няма да се разкаже. Да, по принцип. Там поне си ги знаеш, те се казва какво се случва. Няма и да ще е правим по-лесно. реклама, а просто ще покажем. Не, на- няма за реклама. реклама. Идеята е да се обясни Активен самия Зигов риболов. Аз не съм дошъл да правя на някой реклама. Активен Зигов риболов. Просто си говорим тънкости също, да. Аз допреди да се запозная, преди с него да бъдем на първо състезание, аз не бях виждал, защото няма къде да го видим на язмото или на съединение, че куката се закачаше на тиксо, нали? Това са Да, неща, които да. за него може да е много смешно, но аз като викам, те слуите, за какво се закачат куката на тиксо? И нали, в последствие, че разбрах, че просто така го правят състезателите това нещо. Нямаш как да го знам. Само Сливенско е Да. изобретение. Другите Възможно. не правят, другите с Аз магнит. не го бях виждал и тогава Даша, Цецо ми вика, Даш, ето ако искаш няма тиксо, нали ще ти дам. И аз сега се чуя, тая кука, колко да я закачам. Той, защото нагледа се, един я държи и той каза, човек, може да направиш някаква голяма беля така. И аз викам, колко да голяма беля. Нали, един се държи, той казва, не се знае, куката може да се завърти, нещо може да стане. И ги гледам, аз закачат на едно тиксо, на едно колче закачат, не е магнит. Това са такива тънкости, които като се покажат, вярвам, че така се дига нивото. Да. Утре като има 10 отбора да ловят на зиг, ще е Това е по-интересно. ефтиния магнит. Нали го се? Защото излиза вятър, много добре държи стиксото, добре може да се спъш. Няма опасност да... Преди ползвам и магнити, като го сложа като и силен магнита, много... Да, имаш като... Напълваме самия зик ми напълва. Там и Слаб магнит, вятър духне, хоп, падне на... И пак на нова сметка. И хартиеното тексто го измисляхме просто. Много добре. Нито напъва, нито задържа. Освен, надявам се сме били полезни на хората, Да. които ще нагледат. Дано сме били полезни. Ами, Няма да пазим тайни вече, което може ще подсказваме. ами, Нека благодарим да ние има- от по-млади ти, благодарим, надяваме Нека се. да градим България. Да. Да, но има къде какво да надграждаме. Хора като теб с богати опит трябва да са помощ на нас, трябва да сте примера. Много пъти сме си го говорили. Да, крайно време и по-възрастните създатели да зароват томаховките и да подадем ръка на по-младите. И ако можем да я помогнем, да помогнем, ако не можем, да си мълчим.
ще бъде много прекрасен пример, ако от по-старата генерация са намали постоянното съревнование и наистина да се съберете малко. Ще бъде прекрасно за всички. Не само за младите, и за цялата гилдия. Ще бъде да бъде малко по-сплотена, защото в крайна сметка това е хоби, което ни е събрал и риболова трябва да събира, а не да разединява. Било то и състезание. Така че хора, днес при нас беше Власето от Сливен. Карп Енглера. Така е известен. Той има много готин TikTok канал, може да го последвате. Удри един лайк и това. Да. Харесвайте, шервайте, лайквайте и до скоро. Довиждане, до нови срещи. Не забрави ли? Не забравих ли? Как да не забрави? Добре, аз ли да? Боже, Ами пък не, на мен вече ме е страх да задам това. Така, сега тогава аз ще питам, като аз продуцент. аз имам още... Така, въпросът е, кой да бъде следващия гост? Кой да бъде следващия гост? Сега. Паника. Следващите 5. Не, добре, може един-два май. И на теб ти даваме този карбонаш. Аз ти го дам, не Станислав. Аз ти го дам. Хареси си един човек, който си искаш тук да дойде. Който да разкаже нещо. Но бивш състезател... Както искаш, ако искаш. Няма абсолютно никакви какъв е. ограничения, като ако не можеш в момента да се сетиш, сме практикували да запишеш едно кратко клипче и да ни го изпратиш. Не, да, по-хубаво, защото в момента аз се сещам за много хора, просто ме е страх, че като кажа едно име, Че другия може да се обиди. Да, Окей. ето име, Добре. зато и неща да кажем. Помисли, да. Много приятели имам, особено в тази гилдия, страшно много. Даже в фейса ми имам 400 човека още чакат, понеже фейса не дава повече от 5000, не мога да приема, за съжаление. Айде имаш за домашно да си помислиш, да говориш с тях, ако искаш. Не искам публично да го кажа, не знам или да говоря с тях. Но те много хора, мисля, че някой ще се обиди, ще каже, що не избран мене и аз искам да. Разбирам. Ето, Затова дай ми карбонаж за повече хора да кажеш, да няма обидени и готово. ще се сменяме продуцента, Ани, да знаеш. Сменяме го. Повече епизоди, нека да има. Да, няма разбира лошо, се, бе. хубаво е Нека да има. говората. Всеки знае по нещо, обединението прави силата, доказано. Постави се на място на един като нас, който прохожда и е така, като ще ми е чува много такива неща, полезно, нали да. ще е много по-добре, отколкото Да. празни приказки. Аз съм сигурен, че специално за консистенциите на зиговите храни и на опитни черенджи ще им е полезно. Примерно, може да са замисляли или да са и вкарвали някаква идея, никой не е го разглеждал до степента, която той успя да може би да го обясни. Мисля, че успяхме да бъдем полезни за Зига, а пък видеото, което те... Ще го покажем нагледно и ще видят самия големия ефект. Да, Той е едно от най-силните това оръжия е в Зига. цялата идея. Пък Лято. може ние да му покажем нещо сега, той може и той още да не знае. Възможно ли? Аз съм Мога да винаги... върта кивапчета на скара. да, не съм казал какво ще показваме. За мен Не съм един казал. човек трябва да учи цял живот. Майсторството е безспирен и непрестанен процес. Трябва да учиш постоянно. Трябва да си отворен за нещо ново за учене. По принцип е така. Винаги можеш да разбереш нещо ново, да установиш нещо ново, да подобриш нещо, да надградиш. Давай анонса. Айде. Давай, че няма батерия. Шервайте, лайквайте, споделяйте, коментирайте, хейтвайте. До нови срещи. Айде. Чао! Довиждане!